първи път има път за всичко. Знаехме това още от деца. Има втори път за всички. Вярвахме в това като деца. Старт! City near Piccadilly. Don't really know how I got here. I got some pictures on my phone, new names and numbers that I don't know. Address to places like Abbey Road. Take turns tonight, not turns to whatever we want. We're young enough to say, oh, this has gotta be a good life. This has gotta be a good life. This could really be a good life, good life. I say, oh, this feeling that you can't fight. The city is on fire tonight. This could really be a good life, a good, good life. To my friends in New York, I say hello. My friends in LA, they don't know where I've been for the past few years or so. Paris to China, to Ghana. जान पहचान हो, जीना आसान हो। जान पहचान हो, जीना आसान हो। दिल को चुराने वालों आँख न चुराओ। Sometimes there's airplanes I can't jump out. Sometimes it's bullshit that don't work now. We got our stories, but please tell me what they're still playing about. When you're happy like a fool, you let it take you over. When everything is out, you gotta take it in. Oh, this has gotta be a good life. This has gotta be a good life. This could really be a good life, good life. I say, oh, this feeling that you can't fight. The city is on fire tonight. This could really be a good life, a good, good life. A good Оставаш да съм рушил. Нещо ми е притесняло този път. Но няма за какво се притесняваш, да не си хората на друга година. Айде, успех. Добре. Искам да продължа.
Госпожо Сидорова, смената са ви готови. За съжаление, имате травма на коляното, което е сериозна и се налага да прекратите спортната си дейност. Добре, докторе, не може да се измисли нещо, да се насочи някаква операция? За съжаление, не. Окончателно е решението ми и за съжаление ще трябва да върши тази заповед за прекратяване на спортната дейност. Мамка, докато е за нищо. Добре, нали знаеш, че винаги ще съм до тебе? Кой? Може ли да ми кажеш коя е Надя? Отиваш ли някъде? Заминавам. Къде? Не мога да ти обяснявам сега. Ма къде отиваш? Заминавам за неопределено време. Знаех, че те обичам. Не. Чао. Чакай. И какво? Сега ще се мълчим, така ли? И за какво да си говорим? Да би да има нещо наред? Виж, аз си мислех, че здравето ми е по-важно. А за тебе най-важното е да съм загряла, тренировките, състезанията, медали, купи. Ма ти не разбираш ли, че това е твоето бъдеще? Това не е забавление, това не са просто тренировки. През цялото време аз мисля, че ти си доста по-амбициозно дете. Но това не са моите амбиции, това са твоите. Аз през цялото време се съобразявам с тебе, но вече не писна ми. А ти не разбираш ли, че през всички тези години, каквото и да направя за тебе, съм гледал да дам най-доброто, за да може ти да успееш, въпреки че дори не си мое дете. Елена! Елена! Ох, Боже Господи! Трябва сам да вървиш своя път вместо мен и дори да сгрешиш. Твой е бил този ден. Трябва сам да вървиш своя път вместо мен и дори да сгрешиш. Твой е бил този ден. Трябва сам да вървиш своя път вместо мен и дори да сгрешиш. Твоен бил този ден. Оставили ми следа по пясъка, вървя ли там, да не се изгубя. След нея тръгнали знам, ще продължа, макар
макар и сам, пак ще те намеря. Имам сили твоите следи, аз да извървя, да нарисувам всеки спомен от брега. Имам сили себе си дори аз да нараня. Струва се, ще мога пак да върна любовта. Добро утро. Добро утро. Има ли нещо за ядене? Няма. Трябва да приготвиш за тебе и за брат ти. Добре, тати винаги готвеше в нас. Баща ти го няма. И няма да ми кажеш къде е. Ама ти иска обяснение от него, не от мене. Ако знаех къде е, щях да искам. С какво трябва да тръгвам? Няма да излизам днеска. Да, защото се скарах с майка ми. Не, просто няма да излизам. Казах ти да спреш. Да. Добрат ми тук нещо ме говори. За мен ти харесва. После ще ти звънна. И към тебе без крила да полетя. Дали ми вярваш, че мога? Ще имам сили тогава на целия свят да изкръщя, обичам те. Да, Вики, кажи. искаш ли да се видим? Нямам какво да говоря с теб. Добре, дай ми само 5 минути. Окей. Чакам ти 11 часа на нашето място. До скоро. Ама... Оставили ми следа от пясъка, вървя ли там, да не се изгубя. Здрасти, Вики. Здравей, Елена. Как си? Как са вашите? Това ли беше толкова важно? Добре, айде да се просходим и ще ти обясня. Окей. Вики, че дойде. Айде, давай по същество. Много време мина. Какво става с теб? Нищо, освен че баща ми ни напусна. Какво? Как така? Когато се прибрах след състезанието ти, го видях да си събира багажа и след това просто си тръгна. Но защо? Без причина ли? Ами, не знам, никой не иска да ми каже. Предполагам са се скарали с майка ми. Явно и двете много сме преживяли. Виж, ти не знаеш, но всъщност Димитър не ми е истинския баща. И предполагам, че това е причината, поради която се отдалечих от теб. Не мислиш ли, че за това са приятелите? Да се подкрепят, когато имат нужда един от друг? Да, знам, че беше егоистично от моя страна, но научих се да се справям с проблемите сама. Ами, може би е вярно това, което казват хората. Никога не знаеш колко си силен, докато да бъдеш силен не остане единственият ти избор.
feel good about. Oh, this has gotta be good. Преди няколко дни мисля, че се видях в парка. Ти ли беше? Ами да, откакто имам много проблеми, тичането ми помага да се справям. Добре, какво ще кажеш? Да те подготвя за някое състезание. Ами, не съм се замислила, но що не? По-местата! Оп! Айде, Вики, давай, Вики, да! Айде, Вики, давай, Вики, да! Браво, шампион! Мерси, мамо. Съжалявам за държанието ми през последните месеци. Вие преодоляхте много неща, минахте през много трудности, но важното е, че се преборихте. Важното е да останеш силен до края. Stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be all